Приятели, върнахме се от Хелуин. Ето мен, аз бях на грима на пътя и вижте колко много сладки събрахме за Хелуин. Гледайте, приятели, колко са много. Как става? Тати да ги яде. Гледайте, приятели, колко много сладки събрахме. Много сладки. Да. Видяхте ли, приятели, беше много забавно. Много забавно беше. И ето нали мен. И да, беше наистина много забавно. Ето как беше първо. Първо беше светло, отивахме, нямаше много сладки. Чукахме, нали, стъмни стана тъмно и вече отивахме, имаше много къщи и много сладко. И взимахме една раница, нашите кофички. Винаги взехме и пълнихме, нали, вътре и слагахме вътре в чантата. А чантата, знаете ли колко много е голяма? Сега ще я покажа. Ето коя чанта. Тая чанта, пълната чанта. Пълната чанта. Какво има? Мишка! Да, мишка. Може да опитам? Да. Много вкусно. Желе. Беше много забавно, нали? И както ви казах, нали, си махна грима, защото много ми пречеше. И как изглеждах. Нали, как ви показах как изглеждах. И да. Беше наистина много забавно. И да. Този грим вече трябва да го махна и ще покажа после на видеото как го махам. Чао, приятели! Още забравих да ви кажа нещо. Знаете ли коя дата сме днеска? Днеска сме 31 октомври и утре ставаме 21. Значи, утре ставаме 1 ноември и сме за 25. Чао, приятели!